Здравейте! Вие отново сте с Бели нощи. Намирам се на едно уникално място, откъдето започва купона тази вечер. Фолкфорията Преслава развихри страстите в едно от елитните заведения на Пловдив – Инфиклуб. Дори диджеят затанцува заедно с развълнуваните от появата на певицата гости. Както винаги, облеклото на Преслава изуми посетителите с стил. Черният панталон по тялото й и блузата с камъни в същия цвят се свързаха екстравагантно с стила на Инфиклуб. Цяла нощ певицата се изявяваше като радиоводеща и забавляваше присъстващите, освен с музикалните си изпълнения и чудния си глас, и с изтънченото си чувство за хумор. 2012 година започна ударно за народната любимка. Този месец се появи официален ремикс на песента "Как ти стои", а до края на януари в ефир стартира видеоклипа на "От мен питието". Изпълнителката на "Като за финал" не случайно вдигна на крак до един гостите на Инфи. От първата излъчена песен в дует с Милко Калайджиев, озаглавена "Нежен рекет", до януари тази година, Преслава навършва 8 години, откакто се изявява в поп-фолк индустрията. Младата и известна българска певица Лора Караджова изпя своите най-популярни песни на 60-тия рожден ден на баща си, вокалистът на група Сигнал Данчо Караджов, на сцената на актуалният в Пловдив Планет Клуб. Най-новата песен на Лора се казва "Спуснати завеси". За подобни спуснати завеси, певицата сподели пред камерата на Бели нощи, че след като наскоро е станала леля, желанието й да си има бебе се е засилило. Съвсем скоро тя и Дело може да зарадват почитателите си и с хубавата новина, че очакват дете. До мен е Лора Караджова. Здравей! Как се чувстваш минути след твоето участие? Чувствам се много добре, много съм щастлива, че имаше толкова много хора. Щастлива съм, че заведението беше пълно. Аз лично много се забавлявах заедно с моите момичета от Балет Нова. Много се забавлявахме и мисля, че мина добре. И че се чувствам екстра. Най-новото нещо, което направихме, е ремикс с 100 кила. И направихме също и ремикси на клипа. Оригинал на клипа е сниман от Валери Милев, текстът е на Руши Виденев, музиката на Яво Русинов. И специално на мен и на моите приятелки, тази песен е любимата ми песен от албума ми. И много се радвам, че така се приема добре от всичките фенове. В момента работите ли по друг нов проект? Да, работим с него по чисто нова песен, която може би с 100 кила. Може би ще излезне април месец, май. В смисъл лятно парче. Иначе работя с Бобо по нови проекти, с Абсурд, с Гудслав. Общо взето събират се песнички за втори албум.
Мислите ли и за деца? Аз определено си мисля от време на време, защото скоро станах леля. Брат ми си има бебенце и колкото повече го гледам това бебенце, толкова повече ми се иска и аз да си имам. Но ще видим, божа работа. Как се чувстваш вече като леля? Но съм горда, чувствам се добре като леля. Много съм щастлива, да. Сподели, че твоя баща има рожден ден днес. Така да. Стана 60 години, юбилей, пожелавам му да е жив и здрав още много дълги години и успех с музиката, защото той продължава да пее с пълна сила и просто му сварям шапка и му се прекланям пред всичко, което е направил в живота. Да разбираме, че не се чувстваш засенчена по някакъв начин от неговата слава и известност, а напротив, гордееш се с това, че той е име. Естествено, че се гордея с него. Той ми е помогнал в абсолютно всичко, което съм, може би, общо свързано с музиката. Всичко съм си постигнала сама, но не се чувствам в никакъв случай под неговата сянка, защото ние сме твърде различни. Пожелавам си една много хубава година, която беше миналата, изпълнена с много пеене и много любов. Да пожелаеш нещо на бели нощи? Да стават все по-бели. Не знам, на всички зрители пожелавам да са живи, здрави и много щастливи. След малко ще ви срещна с още едно популярно лице. Което? Останете с нас, за да разберете. С много стил и финес Васил Петров събра джаз изпълнители в пиано бара на Новотел Пловдив. Една от целите, освен забавлението, е да се даде стимул на младите музиканти да изявяват таланта си и да надграждат своите умения. Джаз вечерите ще се провеждат всеки месец. Пред нашето предаване Васил Петров съобщи, че има връзка с модела Маргарита Тошева. Любовта и музиката обаче не му пречат да се изявява и в друга професионална сфера – художествената. Намираме се в пиано бара на Новотел Пловдив. До мен е Васил Петров. Здравейте, господин Петров. Как сте? Слава Богу, добре, за много години. Живи и здрави да сме, дай Боже, и да се опитаме да поддържаме духа на хубавата, талантливата музика, която мисля, че Пловдив заслужава. Вие ли сте човека, който е отговорен за организацията на тази уникална вечер? Не бих могъл да се изтъкна и да кажа, че аз съм отговорен. Моя беше идеята за това събитие и то, когато има подкрепа и ентусиазъм от страна на колеги и на приятели, които съдействат за подобно нещо, ето то се получава от само себе си. Това всъщност е първата вечер, в която се организира. Да, това е първата вечер, да, наистина. Искаме да стане традиция. Надяваме се един път в месеца да правим един джем сешън с пловдивски музиканти, които са дълбоко познати на пловдивската и на българската общественост, като Огнян Видев, като Митко Кантариона, като Владо Доктор и така нататък, хора, които са еталони за тази музика в Пловдив и в страната. И смятам, че това поле за изява, който имаме тук, може да бъде така атракция и приятно прекарване за много хора.
често участвате в благотворителни инициативи. Каква е причината? Васил Петров грешен ли се чувства? Всички сме грешни, аз определено се чувствам грешен и мисля, че човек не би трябвало да има самочувствие на праведник, след като живее на този свят и Господ му отредил тази съдба. Но не трябва да се афишираме с това, защото една благотворителност, която се афишира, не е благотворителност. Целта в крайна сметка е да се осъществят всички тези каузи, без всеки да придобива бенефициенти от това, което е направил по собствена воля. Искам да спомена, че освен един известен и страхотен изпълнител, вие сте и художник. Първата ви изложба, доколкото знам, е в Пловдив. Да, така е. Така е в галерията на Здравко Йончев, Лукас, която беше в Стария град. Но далеч съм от мисълта, че съм художник. Имам толкова талантливи приятели, пловдивски художници и софийски от цяла България. И мисля, че е несправедливо да се каже, че аз съм някакъв художник. Аз просто си рисувам за удоволствие. Мои приятели художници ме, както се казваме, навиха да излагам на показ това, което рисувам. От което аз съм много притеснен и много неудобно се чувствам, но какво да правя, вече го направих. Кога най-често ви идва така музата да създадете нещо красиво? Без повод или по различни поводи мога да кажа, но няма рецепта за това. Желавам ви много успех. Надяваме се това да продължи, което се случва в Пловдив и да може всеки месец да се наслаждаваме на една приятна музика тук в града на Тепетата. Аз ви пожелавам успех на вашето предаване и така именно обект на вашите репортажи да бъдат талантливи случки, събития и концерти от сцените в Пловдив. Така се разделяме до следващия петък, когато ще ви срещнем с още известни лица от нощния живот на Пловдив.